Здравейте, аз съм Евелина Дойчинова от Явлена и днес искам да ви представя един имот, който е компактен, но изключително практичен, защото може да се използва както за живеене, така и за офис, студио, салон или като една чудесна инвестиция за отдаване под наем. Нека да ви го представя. Функционално помещение със статут на магазин и вписано право на живеене, разположено в района до бизнес хотел с добра инфраструктура и удобен достъп до централната част на града. Имотът е с реална площ от 22 квадратни метра и се намира на партерно ниво, разполага със самостоятелен санитарен възел и външна ролетна щора. Тук имаме отворено пространство, което лесно може да бъде адаптирано спрямо вашите нужди, а светлината и лесния достъп правят този имот още по-атрактивен. Разположен на оживена улица, обектът предоставя възможност за реклама, което го прави подходящ и за търговска дейност, офис, студио, салон или ателие. Ако търсите имот с потенциал, това предложение е точно за вас. Свържете се с нас в Явлена, Варна за огледи и повече информация.